финансите, е изключително полезно. Тъй като по този начин те разбират много инициативи, защо се правят, обясняват си много екшени или KPI, които имат. И съответно, мисля, че това е много интерактивен и добър начин да се въведат хората по-дълбоко в бизнеса. Инструментът е доста интересно, особено за колегите, които нямат нищо общо с финансов отдел, нека така да го кажа, с финанси и с счетоводство. Ако за колегите в производство определено нещата, които си ги говорим на оперативки, които виждат на срещи с менеджмента, сега мисля, че им се изясни по-добре за какво става въпрос. Да видя, че реално печалбата изобщо не е равно на пари в брой. От нещата наистина ги знаех и беше интересно да ги научи точно по този начин, по който са поднесени, беше много добре. По-добре е отколкото да го четеш на книга, много по-лесно се приемат цифрите и много по-лесно се свързват нещата. За мен изключително важно беше примерно фокуса върху оборотния капитал, за това, че може да правим много бизнес, но да нямаме печалба или пък ако правилно да се фокусираме, дори с по-малко продажби да имаме една по-добра ефективност и съответно по-висока печалба. За нас като едно производство на предприятие това е изключително важно. Реално. Същите тези грешки в самото начало, като започнахме с задръстените складове, с голямо незавършено производство, с големи стокови наличности. И това беше едно от нещата, които първо започнахме да разчистваме и когато съответно въведахме и лин методите за управление, и канбан системи, и всякакви други системи за управление на наличност. Едно от нещата, които наистина беше полезно, е разликата между брутна печалба и парични потоци, което аз лично, винаги когато човек гледа някаква презентация, общо да се спира повече на брутна печалба и на тези цифри, да се оказва, че в същност паричните потоци са доста по-важни, отколкото печалба. Най-полезно ще ви е, че хората в крайна сметка наистина разбраха, що е тоя отчет за приходи и разходи, що е тоя баланс, защо аджиба, как така се равнява баланс, че някакво чудо не чувано, нали? В крайна сметка си нещата се следват абсолютна закономерност и абсолютната логика. Така че определено ще е полезно хората да разберат, хората от производството да разберат, че това, което ние от отдел финанси, защото спускаме като реални резултати, те са реално хората, които трябва да променят. Ние сме просто вестоносците, но там нататък нещата за разпълнение зависи цяло от тях. И смятам, че по този начин хората много добре разбират защо е необходимо да работим върху ефективността и че това е ключ към бъдещето. С тази симулация хората си го обясняват защо. И си мисля, че би било още по-добре, ако бяхме направили преди 5 години. Тогава може би много от инициативите биха дошли директно от самите тях.